Здравейте в понеделник следобед с новините на канал 3. Ден преди официално да стане ясен състава на новата Европейска комисия, България с надежди за престижен ресор. Премиерът Бойко Борисов обяви, че все още е рано да се говори коя сфера ще получи страната ни, но изрази уверение, че номинираната за втори мандат Мария Габриел ще отговаря за ресор с поне три пъти по-голямо финансиране от досегашното. Утре новоизбрания председател на комисията Урсула фон дер Лайн ще обяви окончателните списъци на всички еврокомисари. След като в края на август обяви, че България иска ресор киберсигурност в новата Европейска комисия, днес премиерът Борисов отказа да посочи дали това се е случило. Аз съм убеден, че имаме ресор, който хем ще ни харесва, има модерен, а просто ще и достоен за България. И поне три пъти по-голямо финансиране от досега. Това мога да кажа към днешна дата. Премиерът инспектира обновената спортна база на Националната спортна академия и отбеляза, че близо 1 милиард лева се дават за ремонти в сферата на образованието. И ние за Националната спортна академия мисля, че един обект само ни остава да спасим. Всичко друго спасим. Така че, отказа попа, да сме живи и здрави, Господ да е с нас и само работа и показваш. И оставяме другите си плямпат какво искат. И така тази сграда ще предостави възможност за качествено обучение, а освен всичко друго и дава възможност наистина за развитието на спорта в този район. В обновената сграда ще се обучават над 500 студенти в различни дисциплини. Ремонтът на сградата стартира през 2016 година, а от Националната спортна академия предоставиха и снимков материал, който унагледява как изглеждала тя преди нейното обновяване. Ремонтът е на стойност 3 милиона и 755 хиляди лева, като по-голямата част от тях са осигурени по оперативна програма Региони в растеж. Съдийската колегия на Висшия съдебен съвет за трети път не освободи Методи Лалов като съдия. Причината – липсва проекто решение на комисията по атестирането и конкурсите за освобождаването му като магистрат, което се изисква по закон. По време на дебатите на кадровиците стана ясно още, че Методи Лалов сам си е създал спънка по пътя към политическата си кариера. Той не се е произнесъл по мярка за неотклонение на непълнолетен по дело, което му е било разпределено през месец юни. Така е нарушил закона, както и правата на подсъдимия. Съдийската колегия взе решение заявлението за оставка да бъде изпратено на комисията за атестиране конкурси, каквото изискването на закон. Господин Панов директно го е внесъл в съдийска колегия. Би следвало при това положение да се внесе в комисията по атестиране конкурси, след което вече колегата да се произнася при наличие на решение на комисията. Комисията за атестирането и конкурсите може да се произнесе скоро. И от тук насетне зависи господин Лалов дали се произнесе по това наказателно дело, което е наказателно характер дело. Ми да се беше договорил господин Лалов с политическите партии, към които иска да се присъедини, доста по-рано, през това време да си изпише актовете и кой нямаше да го задържи. То на сила хубост не става. Главният прокурор Сотир Цацаров предложи отмяна на българското гражданство за двама чужденци. Първото предложение каса египтянина Умру Дасуки. При проверката е установено, че придобитите от него български държавни облигации не са били налични като инвестиция дори към момента на приключване на процедурата по придобиване на българско гражданство. Освен това, Дасуки не е поддържал инвестиции в изискуемия двугодишен срок. Със същите доводи Цацаров предлага да се отнеме гражданството и на израелеца Сахм Яги. През юни главният прокурор поиска отнемане на гражданството на още 6 души, а проверката на Върховната касационна прокуратура по сигналите на ДАНС продължава. Продължава разследването на причините за катастрофата на автомагистрала Хемус, при която пострадаха 8 души. Полицията работи по две версии. Едната е шофиране с несъобразена скорост от страна на шофьора на автобуса или трети водач, който може да е причинил инцидента. Пострадалите при произшествието вече се възстановяват. Стабилно е състоянието на пострадалите при катастрофата с автобус на магистрала Хемус. Това съобщи здравният министър Кирил Ананиев. 8 души бяха ранени при тежкия инцидент. Към момента 3 остават в болница. В най-така тежко, но стабилизирано състояние са двамата, които са в Царица Йоана, в Света Ана. Там е и шофьора на автобуса.
при него има две счупени подбедърници. Втората жена, която се намира в Света Ана, е на 48 години с лицево-челюстни наранявания и тя е в стабилно състояние и двамата се подготвят за операция. Само в Пирогов през почивните дни са приели 28 души пострадали при катастрофи, съобщи директорът Асен Балтов. Настанени са 8 пациента в Пирогов за оперативно лечение, 4 в неврохирургия и 4 в травматологията. Като цяло доста тежко беше дежурствата. Дежурствата бяха тежки през тези почивни дни. Преминали са на повече от 2000 пациента и са останали на лечение около 400. Вчера малко преди 16 часа автобус с пътници, движещ се по линия София-Монтана-Лом, се удари в тир на 22 км от София в посока Варна. Полицията работи по две версии за установяване на причината. Едната – шофиране с несъобразена скорост от страна на шофьора на автобуса, а другата – трети водач, който може да е причинил инцидента. Фонтанът в докторската градина в София усъмна в кървъво червен цвят. Повода е днешният 9 септември, а извършителят е известен с други подобни прояви. Кой той и каква е целта му с днешния перформанс, попита Мариана Турманова. 9 септември е датата, която и до днес разделя българското общество. За мнозина тя свързана с коренна промяна, премахване на капиталистическия строй и изграждането на едно по-справедливо социално общество – комунистическото. За други 9 септември е черна дата, кървав преврат, довел до ликвидирането на демокрацията, почернил живота на стотици хиляди българи. Мнението на авторът на идеята да бъде оцветен фонтанът в докторската градина е ясно и без думи. Той обаче твърди, че цели обединение на обществото. Става въпрос за скулптора Андрей Врабчев, същият човек, който на 1 април постави говорещия паметник на Бойко Борисов на площад Гарибалди. Смятам, че трябва да преодолеем тези въпроси, защото докато не бъде даден отговор и той не бъде истинен, няма да може да се получи това помиряване в обществото, към което толкова 30 години се стреми. Врабчев е готов да понесе и санкции за извършеното. Както виждате, аз се заставам с лицето си пред камерите. Дали съм готов финансово, не мога да ви кажа. А минувачите приеха идеята радушно, въпреки че голяма част от тях не разбраха причината. Хората, които преминаха от тук, харесаха идеята и не пропуснаха да си направят и снимка. Моя дядо е умрял във Втората световна война и смятам, че хората трябва да бъдат благодарни, защото България не се е освободила само от руснаците, ако това е идеята на хората да смятат, че има нещо неправилно в това да се празнува 9 септември. Всеки има право да празнува всеки празник и всеки има право да има мнение. Смятам, че е доста деликатен в сравнение с други възможни прояви, които биха могли да отразяват подобно мнение. Намирам го за много подходящо. И към водещото от света, отново страсти в британския парламент около Брекзит. Поредни дебати и окончателно гласуване се очаква да нажежи страстите тази вечер. Депутатите в горната камера ще се произнесат първо по искането на Борис Джонсън за предсрочни избори в средата на октомври и второ за окончателно спиране на развода с Европейския съюз без сделка и поредно отлагане с 3 месеца. Британският парламент решава окончателно дали да уважи искането на премиера Борис Джонсън за провеждането на предсрочни избори на 15 октомври. Още в петък опозицията заедно с 21 консерватори бунтари обявиха, че няма да подкрепят искането. А в Дъблин Джонсън определи евентуалната промяна в курса на Великобритания за напускане на Европейския съюз като провал, който ще е по вина на правителствата и в Лондон, и в Дъблин. Разбира се, че трябва да приключим с Брекзит. Великобритания трябва да напусне на 31 октомври или с парламента и доверието в нашата демокрация е свършено. За доброто на бизнеса, на милиони обикновени граждани, които очакват от нас да вложим креативност, за да приключим с това. Заявявам, че и аз предпочитам да стигнем до споразумение. За днес е планирано и окончателното гласуване на законопроекта за блокиране на Брекзит без сделка. Ако той бъде одобрен, Лондон ще получи възможност да поиска поредно 3-месечно отлагане на напускането на Европейския съюз. Редица европейски държави, начало с Франция, вече категорично заявиха, че не виждат смисъл в даването на нова отсрочка. Условието това да се случи е Брюксел да види реални промени в клаузата за ирландската граница. Следете новините на сайта ни, канал 3.bg. Хубав понеделник!